Страшни истории за Roblox, част втора. Днеска ще си говорим за едно момче, което се казва Мелвин. То обичало да играе на Roblox и да играе най-много на Блоксбърг. След време разбрал, че има рак и починал. Затова в Roblox била направена една игра, която се казва Мелвин, понеже така се казвало и момчето. И там е имало неговата коса, която носел в Roblox. И винаги, когато се доближиш до косата, те реконектва и сякаш ти е спрял интернета и те е свърля от играта. Нещо такова, но косата била изтрита. И той решил да си го върне, след като баннал, който е изтрил тази игра и косата му. И също е оставена още една коса, която е Рейнбоу и се намира точно в Брокхевън. Да. И това ще е края на историята. Чао!